Здравейте, аз съм Маринела. А аз съм Радо. Искам да поканя всички почитатели на красивите гледки сред природата, съчетани с много адреналин. Елате тук на река Арда, за да преживеете най-вълнуващите мигове, за които дори не сте и подозирали. Заедно с нашия инструктор Марин ще ви покажем какво е това велико преживяване, наречено с кану по Арда. Кога е най-подходящия сезон за този вид спорт? Всички сезони, с изключение на зимата, са подходящи. Кажете как реката е толкова чиста, как я поддържат? Чистим я с помощта на доброволци от Българското дружество за защита на птиците. Всяка година с около 70 доброволеца една седмица чистим река Арда. Помня, първата година беше около преди 5-6 години. Извадихме около 18 тона гуми само от Арда. Сега, ако ще видите, че няма да видите нито една гума по реката. Да, наистина е много чисто. Да. Днес ви предлагам да си направим една разходка до село Бориславци, което е на 12 км от тук. Тръгваме точно от тая позиция и минаваме през едни от най-красивите места по Арда, през меандрите и със сигурност ще видим и много летящи лишояди над нас. Това е едно приключение, изпълнено с много емоция и добро настроение. Трасето за начинаещите в каяка по Арда е доста по-кратко, но за всеки хванал гребло за първи път си е изпитание и страхотно удоволствие. Каяците са двойки, ситон-топ каяци са. Те са малко купунджистки, смисъл дори да се обърне човек, да може да се изкъпе в реката, да се качи направо в реката обратно в лодката. Така че те са каяци за удоволствие. Там не гониме бързина и олимпийски рекорди, гониме преживявания след природата. Арда изминава 250 км през Родопите. Покрай меандрите се извива живописния път Бориславци-Маджарово. Там се намира местността Кован кая, където е последното убежище на египетския лешояд, белоглав лешояд и черен щъркел. Много ти благодарим. Освен, че е страшно забавно, това ви кара и да разберете колко хубав е живота. Препоръчвам ви да дойдете на Арда при тези страхотни хора, които са много гостоприемни и да ви научат как се гребе на кану. Това удоволствие няма как да го усетите и да разберете каква тръпка е, докато не го преживеете лично.